Днес сравняваме скоба от случайен магазин и тази от Dismarket. Разлика номер 1. Видима разлика в големината и височината на болта и ясно се разграничава коя скоба е по-стабилна. Номер 2. Скобата от магазина е перфорирана с отнет материал и съответно има по-отслабена структура, докато нашата е релефна без отнемане на материал, което значително я заздравява. И номер 3. Скобата от Dismarket е с заоблени ръбове, предпазващи маркуча от прерязване. А сега ще тестваме тази скоба от Dismarket. А сега ще тестваме тази скоба от случайен магазин. Мисля, че стана ясно на всички защо скобите от Dismarket са по-добри. Така че може да поръчаш своите на посочения телефон точно сега.